знаете в кои градове ще е арестото на фен срещи. Хора, много ви моля, да напишете ми долу в коментарите дата, град и час, защото аз не живея толкова близко до други градове, защото съм на часове път от Видин. И искам някой да ми каже в кои градове, кои часове. Някой ден с моята приятелка ще пуснем лайв и много ви моля, искам да направим 50 абонати, за да може да ми напишете долу в коментарите, за да мога да ви прочета коментарите. И да, като цяло не знам кои градове, само знам, че са Благоевград, Пловдив, Стара Загора, мисля, че ще има и другите не ги знам. Така че абонирайте се за втора част за тази история. Чао! Абонирайте се за моя канал.